Здравейте, аз съм Building Crafts BG и днес играем World of Tanks и не се вижда много добре, но... оператора е кака ми. Тя е много добра. Миналия път снимах сам последния ми клип. А сега сестра ми снима. Нямам какво да казвам много. И не обичам. Сега почваме нова битка с друг танк. С друг танк, да. Стига калина. Како спре. Да се снимай сам. Добре. Ми останах без оператор, не мога и двете да правя и да играя и да снимам. Затова това ще бъде от мен и ще се видим другия път.